пак се мъчи да пускате. Още да го не иска да отворите. Преди малко да си извади и вижте какво си купих. Много е хубаво. На 10 лева пак. И вижте колко е хубаво. Аз съм гледал филма Стич. И е много хубав. Така да се каже. И аз даже много да... Колко ще си видя? Вижте, вътре си нося този телефон, нали, който снима и едни парички. Не, 5-4. Които са 2, 4, 6, 8, 10, 2, 4, 6. Да, параметри лев. 2, 4, 6, 8, 10, 2, Но долу е само 4, 5 минути, ако това е 4, то дойде късно или 5, 6, 7, 10, 11, да, 3 лева, ява се, 3 лева и аз мога ето това, нали, да си прибера вътре. Ето така може да си го прибера. И да си го закупча. Ама за най-вероятно, вижте. после 2 часа моя. Не страх съм Корана много изгледа. И да, той иначе се изважда, очичките са си. И народен много яка тази чанта. Абонирайте се за каналът Камакта. Не забравяйте за нови филми. Малката руса. Виждате, имам 3 лева, слагам си ги. Взех 12 дал 15. Така ли, тати? 15 минус. Колко беше да не знам. Да, е 3 лева. И да, то е 12 лева. Аз дадох 15. И ни върнаха рез. И е много яка чантата. Сега ще ви покажа как ми стои. Защото я съм си... Мама! Падна! Вижте как стои. Как я стои. Точно си